а той ще си сметне G. Защото подемната сила трябва да е колкото G. Така. И сега тук някой... Да, оказало се, че самолета всъщност бил доста коравно така устойчив. А всъщност знаете ли какво? Онова V never exceed, всъщност той си го взима от тук. Затова, ако знаете, че V never exceed за вашия самолет, така наречената скорост VD, значи VC има VB, VA, там ще видите кое какво е. Това е V never exceed. Всъщност вие ето тук, като зададете нещо и то ще го изчертае в една графика, където е с това. Сега, самолет, който има крейсерска скорост от 0,75 до към 0,82, би трябвало V never exceed да е съответно 0,83 за самолета, който лети с 0,75 и някъде 0,88, 0,89 и 0,9 вече е много. Общо взето, то зависи от ъгъла на стреловидност. Ако имате 35 градуса, напишете го 1,088. Това е V машина. Да. Което е всъщност V Mach never exceed. Да. Площта на крилото, поради някаква причина, тук отново му я казваме, някой не е могъл да интегрира в модула да си чете всичко от Жуковски, а тук вътре, въвеждайки няколко неща, се оказва, че още веднъж му трябва крило. Това е цялата площа. Да, цялата площа. Да. След това тук, както виждате, не пипате нищичко. 64 реда, за да Жуковски да ви сметне и височино-скоростния диапазон. Добре, давайте нататък. Сега, другото всъщност ще стане, аз направих отново грешка. Той мисля, че запомнила къде е. Само че сега ще отидем в А340, да. И сега тук имате climb и descent. При climb имате същото. Теглото, което смятате, че сте започнали да катерите при него. Нали, да речем, че сте летяли, кацнали сте на друго летище и сега пак ще набирате височина, но вече с теглото, дето да. Примерно. Може да е различно, може да е също като преди това. И сега тук, тук съм си сложил, че съм си бил сметнал за 3 горива. И общо взето тук важи същото правило за N и за K. Ако сте си променили K при Жуковски, тук трябва да го промените. И да кажете тук, че отново не сте на 12, а сте на 14 000 метра. Общо взето 12 000 метра, K е 7. 14 000 е 8. K е 9 при 16 000. Плюс 1. Пипате ли нещо до края? Не, майка. Добре, кои градове? Сега, може да ви се наложи, за да си изкарате по-хубава диаграма, да дойдете ето тук и да кажете, че аксис на фигура 2, както беше на Жуковски височинно-скоростен диапазон, както и тук фигурите, която ще ви покаже True Air Speed, може да кажете, че това са за какви метри в секунда. Ако на всичките височини се качвате и няма нужда от отрицателната част, тук я правите от 0 до 30. Ако можете да катерите с 40 метра в секунда, нещо излезнало нагоре, и правите от 0 до 40. Ако скоростният ви диапазон е от 300 до 900, защо да чертаете от 200 до 1100, за да ви са ви по-смачкани линиите? Това е единственото, което ще трябва да направите на ръка. Това е ред 71. Като пипнете нещо и объркате, няма да гръмне кода. Пипате смело, интересуват ви скоростите, които са били долу в кривите на Жуковски. Тия скорости малко преди нея и малко след нея, за да ви излезе. Това са 200 и 1100, са V100 е 200, 1100 е максималното. V максимум, VY минимум, VY максимум. Ама V минимум, където е 200 е V100, а не V минимум, която е за минимален климат. Да, може V100 да си направиш. V100 и V максимум. Така, ето. Самолетченце тук какво може да прави? Може да се качи в много малък диапазон от скорости да работи на 12 000 метра. С това тегло няма да му разреша на пилота да се качи там. Като изхарчиш 2 часа гориво, някъде като минеш Атлантика, изведнъж тази крива ще стане така, хоп, 12 000 метра и предашиш до Банкок. Нью Йорк, Банкок, с този самолет няма проблеми.
Какво забелязваме тук? Че има някакви височини и скорости, при които най-голямо VY се постига при много по-големи скорости. Само че тук ще харчите ужасно много гориво. Това, че някъде VY можете да го постигнете по-добро, не значи, че е по-икономично. И затова е хубаво да се катери, вижте какво се случва. Като тръгвате да катерите различни височини, запазвайки еднаква скорост, не се движите с максималната скороподемност. За да се движите по максималната скороподемност, между 0 и 2000 метра трябва да летите с 550, след това с 600, след това с 650, след това с 700 и при всеки следващ левел, от еди кой си левел, буташ ръчката още маничко. Обаче, това е в километри в час с true airspeed. А всъщност, ако катерите с една и съща скорост мах, число на мах, тогава числото на маха е едно и също. Тоест, трябва да катерите с едно и също число на мах, а то се постига с постоянно добавяне на още малко газ с всеки следващи 2000 метра, които качват. Така, ако някой не го кефат цветовете, нали, там има B, което е Blue, R е Red и така нататък. Magenta може да си изкарате, то също е готино. И сега тук какво виждаме? Кривите на Жуковски в изкачване, като тези цветове отговарят за различни траектории, различна тита. Не се че като катериш 2 градуса е едно, а потребната ти тяга като катериш с 6 става съвсем друга работа. Но това, което забелязваме е, че са почти еквидистантни. Тоест, за разлика от кривите на Жуковски, където при различни височини имаме загъване в края, когато е на една и съща височина с различна тита, са еквидистантни. Някой те пита как зависи потребната, ако се изменя потребната тяга при изменение на еди къси тита на една и съща височина. Еквидистантни. А как се изменят потребните тяги с различни височини за една и съща скорост? Еквидистантни са, не са еквидистантни, загъват се в края и смутват. Ако ви питат още нещо, питат. Ако не ви питат, това е напълно достатъчно. Сега да не разбирате, че на Жуковски и на катеренето, ако и на двете може да качите на 12 000 метра, съм окей. Ама ако ми твърдите, че вие сте си правили курсовата работа, теглото е едно и също, на кривата на Жуковски качваш 12 000 метра, а при клайм не го качваш, значи нещо си пипал. Не, нещо някой ти е дал някаква друга картинка. Така, сега десент не го отварям, защото е абсолютно също. Само, че там долу във фигурата не е скоростта от толкова до толкова, пак го изменяте също като клайм, само че VY не ви от 0 до 40, а ви от 0 до минус 40. Тоест от минус 40 до 0, защото първото, което напишете е от минус 40 до 0. А това минус 40, всъщност кой идва да е? Минус 40 плюс 40? VY, само че VY при снижение, да. Искаш да гледаш ординатна за 40 стойности или как? 40 какво означава това? Ще го отворя само заради това, защото правиш филмче. Си оператора. Тук не сменяме нищо, нали така? Да, тук го правя. Аз го видях, да. От минус 20 съм го направил. Между другото, колкото е по-тежък самолет и с повече пътници на борда, по-леко със снижението. Да. Прекомерно бързото снижение задейства в контролния център, че една аларма, че някакъв пич нещо ще се разбива или какво ще прави. И ще ви попитат, are you using control on the aircraft? Да. В ефир това, като те попитат, си мъртъв. Така. Тоест ние това да си го избираме до 40 максимум. Зависи, значи ако като си го пуснеш файла, както е стандартно, да. изведнъж има някакви криви, които са там, дето не го виждаш, да. почваш да си пускаш отдолу още малко рейндж, докато ги... Да ги фаниш, ясно, разбрах. Сега, хубаво е да се вижда нулата, да. Обаче надолу, ако правиш 31, няма да закръгаш на 40, ще направиш 35 ясно. или 32-3, разбрах. се вижда да е по... Тоест това е за графиката, която излиза. До тук сме видяли всичко. Височинно-скоростният диапазон е за маневрирането. Треска му един F5. Насякъде се пише S-Wing. Тук, както виждате, съм си играл нещо, но общо взето теглото трябва да се... тук е вече S-Wing за друга площа сложили.
Да, като сега тук вече интересното е, че височинно-скоростен... Това за какво е? За друг? Чакайте, да. Това е всъщност височинно-скоростен диапазон, който се извиква от Жуковски. Това е грешка. Да, никой не ги безпокои. Сега. Не, манювринг търсим. Не, това HV диаграма всъщност е първата фигура от Жуковски. Не казвам, че Жуковски си вика други файлове да му правят работа. Така. Сега, при маневрирането съм си избрал... не. Изчертаваме го за всички височини. Тук някъде долу се каже на каква височина искате да ви сметне маневреността. Наред 79 в манювринг казвате на каква височина искате да ви сметне най-маневрената. Или просто, за да не може да направите код, който да сметне маневреността на всичките височинно-скоростни диапазони. И затова наред 79 в манювринг му слагате 6000 метра и като му треснете едно F5 и той сега ще ви пита, ама ти искаш ли да бачкам? Така, проблеми ще ми правиш, да. Трябва да отворя пак матла. Ама от тук да му кажа open, не да си намеря файла, от тук да му кажа да го отворя. Манювринг. Треска му един F5. И сега той изкарва много графики. Колко повече графики, по-цветно, по-хубаво за по-висока оценка. При маневрирането ъгъла на наклона, бенк ангъла. Като стягаш завой с по-голям бенк ангъл, произвеждаш по-голямо претоварване. Load фактор. NZ е при вас. Да, load фактор NZ. И сега виждате, че сега самолета, ако отиде над 65 градуса да прави бенкинг, и между другото, от самото тегло на отделните компоненти ще се разглави самолета на съставните си части, ако не създавате достатъчно претоварване. Има едно претоварване, под което горивото в центроплана ще разпадне самолета. Ако в този момент има и някаква турбуленция, сгъва крилото. Това крило, дето е Не си представяте, че самолета е една конструкция, в момента в който нещо наклоните и не балансирате, не създавате претоварване, всичките елементи да държат заедно, изведнъж подпирате теглото на самолета на няколко